да притежаваш. Прощавам ти, че си такъв, преди да стана като те. Обичаш, за да се държиш, търпиш и продължаваш. Не някой друг, себе си оправдаваш, че може би това заслужаваш. Да имаш как да промениш, преди да пострадаш. Някой отвън, някъде там чака, на някой друг помага ли някой? Ще избягам ли от теб? Ще избягам ли от теб? Ще избягам ли ти? Бягам ли? Бягам ли или към теб? Ще избягам ли от теб? Ще избягам. Нападаш, за да не пострадаш. Тази ръка, която към теб протягам, приемаш и или ще избягаш? Ще избягам ли от теб? Ще избягам ли от теб? Ще избягам ли ти? Бягам ли? Бягам ли или към теб? Ще избягам ли от теб? Ще избягам. Аплодисменти! Чухте гласът на Ивайло. Ще избяга ли от това състезание или ще продължи към победата? Да чуем мнението на треньорите. Започваме от Поли. Ивайло започна леко насигурно с малко неточности в текста и беше нестабилен, за съжаление, чисто интонационно. За мен тази песен е труден избор, защото е дуетна, което означава, че трябва един изпълнител да бъде вкаран в два различни мъжки и женски регистри. И това е тежка задача. Ти не успя да я изпълниш до край, според мен. Трудно. Трудна, наистина трудна задача. Благодарим ти, Поли. Господин Лечев? Това беше най-сериозното сценично присъствие до сега на сцената. Аз мисля, че ти, в тебе стои един бъдещ, може би, изпълнител на мюзикъл, защото ти много добре се движиш, много добре изиграваш нещата. Аз също съм склонен да се съгласа с Поли, че можеш по-добре да изпееш песента, но като цяло аз съм съгласен с твоята интерпретация. Дори мисля обаче, че ти можеш да дигнеш, можеш да покажеш повече от гласа си. Просто да дадеш повече от себе си в висок регистр, да чуем гласа ти. Това е. Иначе си супер. Камелия? Лично смятам, че това не е твоята песен за такава сериозна битка. Защото за мен нямаше експлозия по отношение на твоето пеене. Знам какви качества имаш ти като изпълнител. Сценичното ти поведение винаги е било доста така буреносно на сцената. За мен по някой път е леко прииграно, леко театрално, но това са неща, които може би в бъдеще ти ще овладееш и ще можеш да намериш себе си. Но знам, че ти можеш повече и затова ти желая късмет. Благодарим ти, Камелия. А сега мнението, което всички очакваме. Влади? Вчера на репетицията малко се бях притеснил за твоето изпълнение, но сега ти показа съвсем друго нещо. Определено беше овладял гласа си. Много добро сценично поведение, както винаги. Така че съм много доволен от теб. Сега